музика и хора, облечените в носи, мъже, жени и деца, символ на красотата, любовта и новото начало. Носиите са типични за този край. Ален фустан, вязана конюшура и дълга и тясна престилка, изгрудилна с цветни мотиви. Кокерите обикалят цялото и накрая всички се събират на площада, където цялото село се поздравява и си пожелава успешна нова година. Кокерската група на село Бачево е носител на много национални и международни награди. Добре дошли, село Бачево! Това е? Да, това е мълчаната вода, която всеки ден преди Гергьовден се изнася този кюб, в който младите невести, които им помагат предходината да се омъжат, топят своите гирки. Кюбът престоява вечерта пред Тендавио и в деня преди Гергьовден, деня на Гергьовден, когато заплеят армията и кампаните забият, кюбът се изважда и всяка мама трябва да се познае своята китка. И на която мама китката е най-дълбоко? Тя и предстои през годината да се омъжи. Върнете ли китката в вода, в река? Не, момата си я пази за нея. Вода си китка е ергена, си я харесва и си я взима за невеста. А, така. Много красиви малки моми имате тук. Колко голяма е най-малката мома? Най-малката е на 2 годинки. На 2 годинки, че прекрасно. На кого да дам микрофона? Айде сега всички моми, елате да надолбите своите китки. Дафил, като се внимава младите момци да не го намерят, да вземат китките на невестите и да бъдат на тяхно место жаба. Айде сега всяка мума да си познае нейната китка. На коя мума е тази китка? Млад хубав мама да вземете, доктор. На коя мума е тая китка? Учен да вземеш. Успешен живот. На коя мума е тази китка? Дълъг и семейен живот и пожелавам и признат си да се сгубиеш. На коя е мума тази китка? Чипчи се прави на 5 вечерта
гости този клуб. Можем да го видим на площата на село Вечерно. А преди това да дойдем на сега Тодоров ден. Добре, добре сте ви дошли, много сте хубави. Традицията се спазва в Бачево. Много ви благодарим, че сте тук при нас.